Здравейте и добре дошли в моят канал. В днешното видео, как сте видяли от заглавието, ще отговоря на 10 от най-ставените от вас въпроси, като при няколко дни пуснах стори в Instagram, където да ги зададете. Така че, да започваме с въпросите. Първият въпрос, с който избрах да започнем, е следният. Някога комплексирала ли си се от външния си вид? Да, смятам, че почти всеки един от нас, като по-малък, е бил комплексиран за някаква част от тялото си или пък за лицето си. Лично при мен беше това, че когато бях по-малка, може би на 14-15 години, следвах модели, които бяха с наистина много красиви тела и бях комплексирана поради факта, че имам по-малък бюст и буквално харесвах всяка една част от тялото си, само бюста не харесвах. Дори помня, че имах някакви желания да си слагам силикон в гърдите, когато порасна, когато стана, например, на 20-25 години. Честно казвам, когато станах на 16-17 години, осъзнах, че е много по-добре да бъда естествена и това е примерът, който аз искам да давам на вас, защото на 17 години стартирах канала и започнах малко по-сериозно да се развивам в останалите социални мрежи. И си казах какъв е примера, който искам аз да дам на аудиторията, която ме следва, на момичетата, които ме следват. И точно това е, което си казах, трябва да бъда естествен, защото аз искам да бъда себе си и искам да предам това и на последователите си, така че съвет от мен, бъдете естествени, защото няма нищо по-хубаво от това. Вече има много момичета, които си правят операции, било то на лицето или пък слагат си силикон. Разбира се, нямам нищо против самите момичета, просто в днешно време да бъдеш естествена е нещо различно, така че нека да бъдем естествени. Караш ли след като имаш книжка? На този въпрос мисля, че бях отговорила наскоро в Instagram Story, но тъй като е доста задаван, реших да го сложа и тук. Преди около година и половина-две изкарах шофьорска книжка, но не карам, защото нямам моя кола. В началото на 2020 година, между другото, си бях казала, че искам до края на 2020 година да си купя кола, която е автоматик, за да ми е по-лесно да карам. Карала съм няколко пъти автоматик и наистина е много по-лесно. Тези от вас, които са карали, знаят, той направо като някаква игра. Не мислиш да сменяш скорости, няма съединител, просто буквално натискаш на копче и колата си тръгва. И наистина бих искала, ако имам възможност, да си купя кола, която е автоматик. И да карам и да имам малко повече практика, защото наистина много ми харесва да шофирам. Как запозна Радостин със семейството си и какви бяха реакциите им? Добър въпрос, но семейството ми познаваше Радостин много преди лично да ги запозная с него. Тъй като, както знаете, през 2018 година началото или края на 2017 година, Радостин ми беше предложил да направя колаборация в неговият канал, безплатната тренировъчна програма за жени. И нашите го познаваха оттам, честно казвам, те гледаха видеята също, още преди Радостин да знае аз коя съм, аз го следвах, нашите също знаеха, че го следвам, говорила съм им за него, особено когато се прибрави в България, им казах, че ще се прибира в България, ще има фен среща, ще мога да отида да се запозная с него и наживо. И честно казано, един месец след като тръгнахме, вече бяхме заедно, тогава се запознаха и с него. И впечатленията им, бих казала, бяха много добри. Също до ден днешен много харесват и обичат Радко. Защо няма да записваш нищо в университет? Смяташ ли да го направиш по-късно? Не, все още на този етап не смятам да записвам университет. Как виждаш себе си след 10 години? Много обичам такъв тип въпроси, тъй като е важно да имаме визия за бъдещето, как аз се виждам след 10 години, когато ще бъда всъщност на 29, почти 30. Виждам се като съпруга на Радостин, също така майка, може би на две деца и една успешна, млада бизнес дама. Вау! Как се справяш с дните, в които нямаш никаква мотивация за нищо? Този тип въпрос е доста задаван. Аз не веднъж съм писала под Instagram постове. Тук не съм говорила чак толкова за мотивация. Да вземем за пример тренировките и здравословното хранене. Дори да нямам мотивация, аз отново отивам на тренировка. Отново си готвя здравословно. Сега ще питате защо.
когато примерно ти се яде нещо друго или пък хищен ти се ходи да тренираш, защото вече съм изградила навик. Как изграждаме навик? Ами когато правим нещо достатъчно дълго време и сме постоянни в него. Сигурно сте чували тази фраза: постоянството е ключа към успеха. Когато сме постоянни в дадено нещо, ние ще изградим навик и вече мотивацията дори няма да ни е толкова нужна, за да може ние да имаме дългосрочни и успешни резултати. Така че ви съветвам да бъдете постоянни в това, което правите, за да изградите навик, защото мотивацията идва и си отива. Един ден сме се мотивирали от някого да направим нещо за живота си или пък от нещо, и след това на следващия ден се едно просто тази мотивация е изчезнала. Как и кога започна да ходиш в пробуждане? За тези от вас, които не знаят, църква Пробуждане, протестантска евангелска църква, в която ходим заедно с Ради, ще оставя долу в описанието линк към каналът на Църква Пробуждане, за да можете да разгледате какво представлява, какви неща правим там, тъй като много от вас си мислят, че протестантската църква е, как да кажа, секта, или пък че сме луди. Просто сме избрали да посещаваме тази църква, защото ни харесва повече изразяването на вярата в нея. Ще се радвам да посетите техният канал, за да видите какво качват, да чуете песните, а може би и някоя проповед. Смятам, че ще ви бъде наистина много полезно. Защото ако трябва сега да обяснявам абсолютно всичко свързано с църквата, ще ми отнеме супер много време. Ако ви е интересно, може някой ден да направя отделно видео на тази тема. Неща, които си искала да посъветваш 15 годишното ти аз? Добър въпрос. Ами и на първо място, не си губи времето по кафета, чети повече книги и да, това е може би най-важно. А и също още нещо важно, подбирай приятелите си и компанията, с която излизаш. Колко са били предишните ти връзки преди да срещнеш Радостин? Само една, като бях доста малка, на около 14-15 години, така че Радостин е единствената ми истинска и голяма любов, вярвам и последната. Тази година ще има ли Fit Summer Tour? Много, много задаван въпрос. Няма как да дам точен отговор, тъй като виждате какво се случва с този вирус. Все още са забранени масовите събития, може да се събират до 10 човека, което е много малко, ние няма да бъдем 10 човека. И все пак фитнесите не биха допуснали да има толкова голямо събитие, което ще надхвърли 50-100 човека на едно място, защото ако някой направи проверка, фитнесът ще отнесе една голяма глоба, така че разбирате какви са последствията, затова на сега няма да има. Това беше от мен за днешното видео, надявам се да ви е харесало и да ви е било интересно. Ако е така, може да дадете палец нагоре и да се абонирате за канала ми, както и да ме последвате в Instagram, тъй като там вече тече everyday post, всеки ден качвам нова снимка до 23 септември. Ще се видим съвсем скоро в следващото видео.